Карам напряко. През доматите, през чушките, айде. Мене горе, виждате ли ме? Изглеждаме съмнително. Ни най-мал. Никой не би те заподозрял. Остане напечен момчета и така мятам един газ и бягам. Играчка, момчета! Опа! Ай! Не им хареса, че им чупихме бариерата. Ой! Майко ми! Мале, те си супер много тука, бе, брат! Се размажа в някакво това. Проклятието на горящия както с човек. Здравейте всички, аз съм PewDiePie! Чикър, чикър! Само кажете това ги. Само как влизам човек целия надупчен. Кажете 3-2-1 кричите. Ние сме двойна фейсбук. Как не сблъска? Ето го. Светски. Ето го, скамаза. Всички смехме на дупчене и връщаме. Не, аз съм наистина направо войната и двамата. Направо тежко продупчене. Какво говори, ние стоим се едно сме. Какво е да не чуш? Обяснява какво трябва да правим, кое къв бил, пък ние сидим със мен кое колко е на дупчен. Бъй, намерил съм грешните хора. Сега ли го разбираш? Ще си някаква дупка в гърба просто. Аха. Тодо. Уй. Тодота. Тодо. Тодо, тодо. Добре, добре, добре. Ехе. Та карта е тежко зонирана. One of you is a bodyguard, and the other two are the Аз пребрих на 20 патронов, аз съм някакво. Ще за бял, зелен, червен. Да. 5 точки няма проблем, правим. Ще ги откъртим. Справя се. Джобче за евро. Сега, трябва... Едно, нали, защото на мен е... Ми дава цъкна и две, ама... Ме... Искаме едно, защото... Давай! Сме го минали за... Да. Трябва да чим при тази лелка и да я кажем. Играем последователно. Е, кой бе ти? Дай пасвърда за Фейсбука. Гип да кейс! Чуко е. Той. Охо! О, шит! О, бодигард. Айде. Байер! Лукаут! Аз съм... Я съм на минималист. Да. Много тарикатско. Човек, играта... Играта ме показва мене с расти черни гащи и черна риза, както се обличам по принцип, се казва Shady. Толкова ли съм съмнителен? Shady. Съмнителен си, бъде. Я да видя вас. Аз си съм байер, аз съм купувач. Аз съм готов. Ready to play, boys! Аз имам тежка бронирана колица, just in case, да бъдем подсигурени. Все пак съм bodyguard. Те сме костюмирани ти. Тежки костюмари. Аз съм купувач, трябва да си взема някоя газарско ламбо, примерно. Да. Нищо, взех си курмата бронираната. Всяка пътна, кой къде е оптима? Съм някакви животни. Аз къде да се кача? Ела при мен, ако скаш. Всъщност при Готю, вие май сте от един отбор. Вие сте от Lookout отбор. Абе ли ти едно жълто, де трябва да отидеш на митинг поинт? Да, да, митинг поинт. Чета кола на отънгста, знаеш, че е бъгал човек, може да върши назад. Ай, това нещо огромното се управлява супер добре. И блъска супер добре. Ти караш танк, моето се управлява като параход. Твоето е параход. Тежка параход, няде? Право тя. А така ви сте моите мутряги. Штоинг. Добре, че съм сбруиранът. Мале, аз където завъртях, ле-ле-ле-ле. Лампи къртим. Колят ма, бесят ма. Пари не пестим. Ес пестим. Право е шестин.
положението е влачат мама и коколят. Отиваме на среща. Влачат ма, бесят ма. Коколят ма, бесят ма. Ето е срещата. Дрифтенионе. Ние мислим с... Ой. Изкорубени коли, ма няма проблем. Ой. Откъде е много шейди. Само от нещо. А чакай, аз го знам това, ме. Аз го знам. Добре. Скамазия ли ще трябва така? Добре. Аз знам и тука. На жълтата точка. Штоинг. Скъдете в позиции, господа скамази. Това тук се спомня, че много умирахме, момчета. Еми. Неприятно. Пригответе се. Къде нещо? Тя. Това е кемат. Уби. Умирам. Оп, боди арморовица. Айде да сложим. Чакваме. Штоинг. Мене горе виждате ли ме? Изглеждаме съмнителен. Ми най-мал! Перфектен си. Никой не би те заподозрял. Остане напечен момчета и така мятам един газ и бягам. Може една гранатка. Кой е добре? Ким предмисли? Аз вада базуки тук работи. Вижте са колко елегантно бърдве само стоици, нали нищо няма, само така. Штрак. Ти какво ще кажеш за моето RPG? Виж. Моето е розово. Да, да, и моето е някакво шантово, между другото. Това е играчка, момчета, спокойно. Оп, оп, оп. Идват момчета. Ой, чай да го пребъра, че може да не харесат играчки. Штоинг. Те първоначално всичко спомням, че беше много окей и после стана мазал. Give the keys. Give the codes. Дай поп да видим, има ли палки. Как връщаме кръв? Как се стоят двамата... Все едно нямат нищо общо изобщо. Тая дума такъв. Никой нищо не казва. Всичко е... Ой! Айде! Само в преса... Айде! Това са агентка... Това го помръща! Всеки път във всички такива хорор филми. Охо, в остатка бе човек. Леле, леле. Те не заобградиха. Е, сега ги почвам. Играчка, момчета! Бум! Мислим еднакво. Кой ги замерва с който? И зад нас има, внимай. О, човек, в остатка. Леле, леле. Добре, аз мисля да слизам надолу. Момчета, помощ. Става много... Леле, аз съм... Ти си тука, какво става? Аз съм надупчен. Я ще вафлички, не забравяйте. Убирайте ми, изроди. Още се появиха. Ще кампи отляво. Тук защо? Аз ще пазя отзад. Трябва да се изнася, ама. Ай, набих ми глава. Трябва да си... И без живота сме, трябва да се да внимаваме много. Аз съм толкова зверски надупчен вече. Внимайте, нямаме право на... Аха, нямаме право на смърт. Взимам това, взимам... Трябва да вземе куфара. И да вземе кулиците, да бегаме. Къде са нашите кулици? Няма ги, дай да вземе и тая. Добре. Ма тая е само за двама. Вземете другата. Е тая зелената тук, която е да бягаме на някъде. Но ти качва се. Бягай към жутко батка. Ай, планинг румънцата. О, човек, леко остатка. Това е много трудно, човек. Те са един газелион, разбираш. Да, супер много странно. Няма как да ги караме... Много сложно. Мателно с тело ти. Аре, няма ли? Те са с лошо идват. Няма ли? 51 ранг. Еее, майко. 51. Пейджъп. Штоинг. 16 кг. What? Кога ли направих? Добре. Аз спомням наистина, че на това много умирахме, като сме го правили някога. Добре, аз имаме нас. Да, трябва да действаме бързо и... Имаме една играчка. Аз сега ще ни свикнем. После взимаме двете коли там, колица. Някъде са скрити. И бягаме. Да, това е лошо. Някъде са скрити и... Маме дупчиха от всякъде. Отворени сме от всякъде, да. Освен ако се прикрием зад някоя кола. По принцип може всички да отидем там, където е готвил. Да, някъде нагоре, обаче ни все пак трябва да слезем долу и да... Да, да вземем поръчката. Да. И после се качим, освен на ръж да се качим, като ви те приготвим. Да. Добре, така ще направим, че.
Снайпам ги, като ми дойде да поръчка, като вземе куфара, вече трябва да изчезне от тук. Да не гърмим, значи тази синята кола, дете пред вас, е хубаво. Не! Чакай, чакай, подготвям нещо. Чупя всички прозорци, за да може да ги отключим по-лесно. Вижте да не е това проблем. Няма, няма. Прибирам сега всичко. Откъде някакви хеликоптери прелитат работи? А, ето, виждам, виждам бронираната ми кола отсреща на улицата, значи мога директно да тичаме към бронираните коли после. Да, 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 също. А що? Ама не, то пасане не може. Добре, аз слизам, почвам да тичам след вас, така разбираме ли се? Да. Добре. Аз съм си подгладил така една. Да. Всичко съм подгладил. Та, картешница не ми изглеждаш като много legit. Е, аз съм бодигард. Аз съм попувача. Обаче е така. Бати, бати. Добре. Да, справим на... Прибери тая брат. Штойк. Едно малко брат, да спи до спа. Дойдох, фърлих, заминал. Виж ми издържа някакъв бомба, аз ръкък би. Едно C4 в ръка съвсем не е самите. Аз съм с пиштол, аз. Това е декоративно. Това ми е радиостанцията. Банк да този, айд. Не. Еми, давай. Не, давай такова нещо. Грабихме банката. Та бомба... We got him. Айде. Айде. Айде, започвам. Штоинг! Това е веднага го спреха. Даже не питаха кой си, къде си. Няма. С лоши влизат. Няма накъде. Давай сега. Време е... Аз ги почвам с Фордер. Добре, момчета. Дай да се прикрием някъде. Ой. Ой. Аз ти отстрани ги меля там. Да. Как брати ги разпрах? Още. Взехте ли? Взехте ли куфърчето? Не, още. Още то, не какъв е? Той е жив, пати. Той е след някакво време. Да. А, не се показвай, че... Ам, защото... Чайте да имам снакчета аз. Тук ви направих. Давайте, аз съм готов за скамазия. В кола съм. Да, между другото, това е идеята, някой може би да вземе кола. Да, взех още кола. Още един човек има съм. Взимам кола, че сега трябва да вземе куфара. Аз съм най-близо до него. А, не. Ой! Някой ми спуга гумата. Давайте гаджет се бързо. Ай, ай, ай. Ай, право. Никич. Прегазихте ме. Чакай да ме бутайте ти. Ай, газ, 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 газ. Давай, давай. Го, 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 го. Трябва. Аз съм се спукал, да го побутнете малко, не мога. Аз се плея, няма нищо. Бре, вече са съм стики бомбни. С такса. Супер. Успяхме да избягаме. Та спуканата гума малко ме преценява. Така е, тя вече не съществува. Това как показа средни пръсти, бягаме. Ние ги взимаме с нас това. Бах ти терминатора, човек. И па коли пред нас, най... Няма коли вече пред нас. Хвалвата само това ще кажа. Бронята ни изфърча. Давай, не ти скачи. За кого ти е броня? Тя само добавя тегло. Wait reduction, бро. Айде. Дай му резко. Но... Експлозиви и гранати. Гръмнаха. Ой. Перфектно. Ой. Добре. Е, добре, добре, втори път го направихме, всичко е чисто. Брат, съм тази, супер много съм умрал. Супер много съм умрал. Ай, другата гума. Какво става така, човек? Добре, как? Ние с готи устигнахме. Той BMW се остана без... гумейшън е. И не би трябвало да сме там след малко. Добре, влезнахме, всичко, всичко е чисто. Всичко вързе по план. Ето ние останахме без гуми, между другото. Да. Не, ми. Какво правиш? Ти гумите ги нямаш за нищо. Така сега ще направим е така. Що? Тук конкретни карти, работи. Бързо да влизаме в... Аз пак идвам от Афганистан, директ. И аз така, майко ми, колко съм на дупча. Ле-ле-ле-ле. Дупки. Минахме сетъповицата. Айде. Платинум. 20 бинки. 20 бинки. 20 палки.
Много експириенс даваш. Да, 1700. Много е добре, много е добре. Не е никак зле. Благо. Трябва да дигнеш 60 и за да мога да апгрейдна двигателя на бебето. Няма, какво остане. Правим го. Аре, че на кран 3 часа и половина. Да, 3-4 дни. Ако искате към 9 ще се върна. Тябва да запълним бургера. Да го снимаме и да дойме пак. А! Его, аз тръмам къде. Ще го понясваме. Добре, да ще не квартирате на готикача. Само телевизия не искам да гледам. Ай, еде. Директно на войскито. Готик, имаше някаква аптечка да се... Позакърпи малко. Превържа! Или не знам. Но сок, кой е на виньо? Той ще помогне. Е, там има някакъв сок от джема. Чакай, сега ще пием сок. Зелен сок. Това е някакъв смути. Оп, ето, зелен сок. Тук е едно червено смути има отпред. Тук има само зелено вици по принцип. Ето, е. Ай! Също това батка, бе. Айде! Дай да пием сокче, че... По едно сокче. Се подпина. Винимо, да удари тежко. Да, не име. Добре. Кейф има тая магическата чаша, как се пълни сама. Да. Гледката е найс, обаче. Гледката е доста найс, да. О, да. О, what? Срещу някакви къщи. Аз нищо не мога да видя като цяло. Пуска мисията, а. Ера, бе, той сок, че ще подейства ли? Ноп. Ти колко сока спи, бе, не прекаляваш ти сок? Сигурно, 6-7. Ще гръмнеш от кисели. Ще гръмнеш от сок. Штрек. Това го даунлоудвам, даш. Да, и аз така. Скамазия. Така, купуваме си патрони. Хеви армурче. Айде, 11 000 за патрони. Айде. Готови ли сме, момчета? Да има. Готови, готови. Аре, че тук сме с тази колата със странното име, как се кажеш? Момент само Додо, Додо. Колата Додо. Ау, пуснаме с мачете. Колата Додо. Додо. Колата Додо. Еми нещо такова се кажеш, какво се кажеш? Ау, са ще бие. Тук са по-легантни винди. Много яки, бе. Нинджа, като нинджа. Айде, аз съм така. Що е? Аз съм черепчо. Аз съм. Къде ми е тиксото? Искам си тиксото. О, червено, искам аз да намеря някакъв простик. Добре, пак с бронираните кулици ли сме? Мисля, че... Може би, може би. Така да гледам някакъв психопат, няма да нападам, бе. Тежковица. С каква количка? О, сабрето. Сабрето, аз съм с Ниеро. Не знам. Взема бронирания джипара. Айде. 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 Време е за скамас. Казах аз. Джобче за джипарки. Много кеф, че брони на джип имам джобче за евра. Да. При моето количе са особено необходими. Те е джобчета. Поне не е черен екран са. Джобче за чай. Да, поне не е черен екран. Ай, какви сме батки. Много тежки. Прави другия хайс да го пусна на другия компютър. Тама да заради GTA да разтоварим. Докато зареждаш единия да запишем следващия. Да, да. Оп, ето го моето скамазно бепце. Всекъв план. Има ли някой, който трябва да ходи при Davis Quartz Quarry? Да, аз съм там. Всички, май всички. И аз се ползва тогава за кола. Ой, готя! Готю не жали. Бронирания Рейч Ровър е много як. Дейвис Кварц. Тяме. Тук покараме Додо. Додо му убива. Додо му убива. Додо му убива. Ой, ой. Ей, че обръкахме пресечката.
Ай, бягай! Е, на колко ръки си, е? Откъртихме всичко. Аз трябва да взема обърната джипара. Да, аз си тествам обърната колко ще издържи. Дейвис Кортс. Ей, че тук имаше бронирани храчета. Бетонните храстовици, да. Подли. Тя да ти ядат. Само чека някоя кола да... Ядат върху тях, хайде. Ой. Ето мой любим храст. Той чиронец го разсипахме. Фармърс маркет, ко? Той някой ще слуша ли? Не. Просто не. Не бе като ти ли там и код стане. Код стане. Спойлваме мисията. Готови сме за всичко. Едини точки убий ги. Сини точки, не ги убивай. Така нататък. Ой. Не са пристигна. Значи има структурна цялост това нещо. Ма не е на фаровете. Трябваше да е по-бързо полица. Чеках да е по-бързо. Още един километър сме там, бе. Ой, ой! Как го сгънах! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Колата му стара триъгъл на човек. Тялото се беше скрил в краса. О, защо? Лад, защо? Коста тук е? Ами нещо пътя обърка, трябваше да... Да. Ми връщаме се. Да, и сега тук мисля, че наляво. Да. И ще стане работа. Да. Ой-ой-ой. Опа! Ай! Ай-ай-ай-ай-ай! Давай, карай. The fuck? Тя ще... Не им хареса, че им чупихме бариерата. Що е жив, бе? Аз сега сетих и тия квица. Аз това съм го правил някога на стрима, примерно. Ой! Майко ми! Мале, те си супер много тука, бе, брат! Ще кариер? Бягай! Идем! Не, бе, влезте в колата, бе! Колата? Опа! Аз си трябва... Да, колите имат картечници и са бронирани, май. Аз трябва... Нимай, трябва да ги изнесем първо. Преди всичко. Айде! Не знам, аз си отивам. Лудница. Имам бисквитки, момчета, не ме претесняйте. А! Я се кача при някой от вас. Кво става тук, човек? Чакай, чак, че обърк. Ай, убиха ме. Оп, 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 идвам тако се кача при теб. Аз не мога да се спам никъде. Ле. Никич, качвай се. Тук сте лодница. Качвай, че вратата заседнахме резко. Оп, айде. Бързо. Айде. Чакай, не мога. Имаме само един живот, внимавайте. Ето, ето. Вътре са, живи сме. Чакай, че тук сега не съм сигурен. Тук долу, давай. Ние да я вземам. Оп, убих пилот. На един хеликоптер. Това ще полей други хеликоптер. Сега ние трябва да излезнем просто, нали? Да, мисля, че трябва да излезем. Това ще полей хеликоптер, аз. Тук мога ли да скача? Гойте, дай да скачаме тук. Айде. Дай да стрелям. А, стига! Убиха ли те? С 600. Скъмазия стана. Добре, това ще трябва да го планираме малко по-внимателно. По-легенто сообщите са. Да, то ние се фърлихме директно в пропастта. Не става да влезем гънс блезене. Ама не всъщност той, не знам. Така би трябвало да стане. Аз се качих на това и тръгнах и го правихме. Да, обаче... Добре стана, мисля, че просто трябва да... По-внимателно и... Да. Бра, ще ги разпусвам тук с снайпери. Всеки случай това ме направи впечатление, не знам кой от вас друг беше за джипа. Че това ти дава супер заобиколен път, реално можеш много повече да съкратиш. Не е нужда да се въртиш и да обикаляш толкова много. Да. Добре, дай да вземем сега другата джипа. Ама чай сега, то са ни пуска... То са ни пуска тука директно, да. Факт, изи. Се качи на картечницата, е спи. Не, нямаме картечница тук. Нямаме. Отгоре, какво е? Това е картечница, да. А, да. Обърках. Джипарт. Ой, чай, че тук вече идват някакви. О, да, май.
Дай си да вървим в конвой. Така сме доста по добре защитени. Какво да правим? Да вървим в конвой. Да караме в конвой. Защото те имат картечница тежка, могат да свалят хеликоптер и такива неща. Добре, ето ни, ето ни. Айде, да тръгваме. Кара. Давайте, момчета. Е, сега тук гърме нещо. Няколко е такива, чакайте, не е тук. Ай! Обърках път, чакайте, чакайте, чакайте. Ей, тук направих един шорткът миналия път. Е, е, това нещо как катери. Да, много е сцепено. Ле-ле-ле-ле. Идвате ли? Тук ли сте? Ето ни. Ай. Изчезваме. Давай, с 300. Да изчезваме в нощта. С 300. Всеки случай това е много, в смисъл не е много бързо, но е някакво супер маневра, но и супер... Да, именно. Супер готино. Много но кей. Е минало от всякъде. Много готино. А това с картечницата обаче не мога да се къстомайза. Оооо! Трябвам бисквити. Така, яш бисквитки, яш бисквитки, те са важни. Ой! А докато карам, не мога да ямай. Фиништав, аз танцувам с тази кола направо. Помощ! Помогнете малко така. Ара, обърни се, обърни се, плиз. Майко ми, какво става, човек? Някой моля ме се бъре, че ме убиха тежко. О? Да. Чак, чак и качвай се. Давай, Никич, бързо. Ето ме, ето ме. Браво. Готвил сам си? Май ми да. Ръката ми откъде търчи. Е, добре, той е така, той да е сам, защото реално там нали има картечници. Да, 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 някой трябва да вземе гости. Не, бъдво, доста да плачи го прави. Дайте, да се обърнем. Шофьор ме пръснаха. Трябва да се върнем? Чудя, за какво се... Трябва да се върнем, е така. За Готио? Аз съм на едно кръв. Газ, газ, газ. Изоставяхме Готио. Ама аз съм на едно кръв. Ай... Изтърваме коня. Айде... Изведнъж му беше доста по-добре. Направо ме се сипах. Ай да плюснува, къде видиш. Добре. Аз, ако искате да карам тази картечницата, някой да се качи. Аз принцип нямам нищо против това да не карам, аз съм... Не знам. Да, ти карай другата, аз ще карам тази картечницата. А кой, кой при кой ще се качи? Кой ще стреля с картечницата? Да. Както кажете. Кой иска да стреля с картечницата? Добре. Значи какво? Значи Ники ще ти с... И аз си готвя. Готи, ти искаш ли да караш? Аз ме повече да стрелям, но няма права. Ами добре, да стреляш тогава. Айде. Значи, качи си с Файс, аз съм с Нотенкс. Добре. Разпределяме се така. Ник, ще ти искаш ли да караш или? Не, не, не. Okay, добре, проти, че тук имам афинитет към тия... Чакай, аз при Нотенкс? Добре, супер. Оп, чай, че обърках. Не, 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 готи, готи от друга страна си. Нали искаш да стреляш от готи? Да, ти че идват. Ето, ето. Изнасяме всичко. Сега карай след мене. Да, върташваме се затворя. Че да пуснем дълги и така. Штоинг. Вратата. Ще останете без врата. Затворихме. Готио, карай ако... Казвай ако искаш да карам по-бавно. Аз тук имах някакви шорткъти. И сега ще ги използваме пак. Че е само да се върнем. Да, отей тука. Отей тука. Да, бъде. Е тука. Штрак. Само че трябва да пази Готио да не паднеш. Оп, ай, пак го има. Ой! Идвате, нали? Да, о! Мале, мале, тук се свали фърчкоптелите, че... Цък, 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 цък. Трябва повече засилка и така. Аз ги зривам тежко тя. Файс, много ти жиш. Бааа! Добре, отканяваме, давам. Идвате ли? Се обиколим. Момент е сега, да. Ооо! Сега сме при вас. Разцепих. Има някакви бетони огради и работи, човек. Давайте. Добре. Качваме се на пътя. Тук през някакви самолети и работи, човек. Чукай, не ми да ме. Няма проблем. Умря. Ето, събрахме се. Го, го, го. А. Готи умра ли? Не, не, не. Всичко е 6. Нямам имал, все още имаме живот. Яхте без кутки, ако трябва такива неща. Само няма да умираме, печаги. А, така, правим го, правим го. Смазваме. Да. Чай само да не... Се размажа в някакво дърво. О, че тази дървото се чупи. Мислих си, че дървото няма да се чупи. Проклятието на горящия кактус, човек. Айде. Как излетя. Но това беше от С4-то ми. Да, да, да. Тежко гръмна.
Така. Леле. Много лега, ми изпреварваме този караваната. Мое. Какво гърми там, какво се случва? Тук е много степено стана. А, чакай, ние... Ние сме в друг път. Готио, я ги разчисти тези деца зад нас. Гърма ги здраво с бомби. Няма какво да стане. Какъв нам напряко? Те яко бомби. През доматите, през чушките, айде. Е, много ясно, бе. През картофите на баба ти Елена, бе. Това е ти храста, човек. Насилил съм с то, с... Това танк, човек. И някакъв красна спира. Ще стигнахме, момче. Километър и половина. Давай, внимателно, елегантно. Почти сме там. Само че се притеснявам, че са, нали, колкото по-близко стигаме, толкова по-забъркано ще става. Да, възможно. Ой. И тук вече... Що се ударихме в някакъв камън, някоя майка. Трактора! Трактора, човек! Свършиха бомбите, обаче, ще трябва да ги пуцам. Чай, той ще го сгазя. Айде, не успях. Чак! Защо още спирам да стрелям, бе? Да. Не знам, няма смисъл да спираш, бро. Оминам на гранати. Infinite ammo. А, тако... Ой! Как летим, човек, направо, лудница. След нас има 35 милиона човек. Знаме, имаме 4000 следи от куршуми по колата. Да, и ние сме между другото. Стопове, фарове, няма нищо. А чакай, какво става са, що? Те е као примери, бе. Трябва да ги убием. Трябва да убием всичките, да. Да не би тия двете, де... Да, точно. Ай, Саша ги търси. Айде. Кой ти остана само още един? Кой беше това? Граната беше. Давайте, към дроп-офовицата. Още един. Добре, защо мен е да преди малко ми покажеш, че там отсреща един. Да, да ме го покажеш. Нали и на тебе ти го покажеш? Да. И сега те като казаха убихме, и справя да го. Как ти е? Ще е тук много маневри на много пол. Садка, че... Oh my fucking god, тая кола ми направи! Жив, смятай. Готю падна. Се притъркали. А, не, май не е. Чакайте. А, добре, Никич, ти ще ли ще го дозакараш? Да. Аз чука се разхождам тук и почвам да чукам. По вратата с чук. Брат! Отваряйте вратата, аз съм зигобат! Че аз къде минавам? Тук долу някакви маршрути си намерих. Тук пранета чершафи. Ой! Ой, ти направо ме. Вече ви нямам последния момент. Ти съм си прострял. Ти че умря. Фистия. Нех че умря. Някой ме сгази. Не, жив. Извинявай. О, съм жив, всичко е наред. Айде. Разпасуват колите. Автоджем бази. Много яко е. Много приятни хестчета. Да, тия хестчета са много яки. Да, ще ни даде тази кола без картечницата, бах ти гадам. Реално това са... Сета пита само. Не са самите хестове. Тя е само за цивно. 20 палки, по 20 палки. Ей, платите. Ай! Пласкан съм. 20 палкщици. Ооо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 о
излиза. Штрак, штрак, штоинг, штоинг, штоинг. Все по-близко до апгрейда на двигателя на бебето. Черен канал. Штоинг. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се той да ви е харесал, ако е така, знаете какво да направите, преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да пустите каналите на тези господа и с вашите си следващия път.